Здравейте, приятели! Една тема днес искам да засегнем и това е за някоя доста банална тема, за други е много неразбираема. Темата е защо не мога да медитирам. И отговорът тук е много прост. Защото не искате. Когато човек, много хора всъщност, когато чуят думата медитация, си представят нещо много сложно, много невъзможно, нещо, което не е за тях. Някои се плашат, други тотално отхвърлят и казват, това не е за мене. Всъщност медитацията я може всеки, който желае. И основната причина да не можете да медитирате е това, че вие сами се поставите бариери точно с изказването аз не мога, аз нямам време, това не е за мен и така нататък. Когато постоянно повтаряте тези фрази, вие наистина няма да можете и никога няма да намерите време. А иначе медитацията е едно чудесно, може би най-голямото лекарство, в кавички лекарство, което ни помага да се отпуснем на всички нива, и на ментално, и на емоционално, и на физическо. И по време на ние можем да, разбира се, с повече практика, можем да достигнем до отговори на някои въпроси, до получаване на информация, до връзка с други същества и така нататък. Така че съветвам ви, пробвайте и поне в началото бъдете упорити. Може би ще ви трябват някъде около 30-40 дена, за да приучите мозъка си, въобще и тялото си да преминава в алфа медитативното ниво. Какво трябва да знаете и кое е най-важното за медитацията? То е само едно нещо. Да бъде постоянно, поне в началото, да се практикува всеки ден. Въобще не е задължително колко време ще трае медитацията. Дали 5 минути, дали 20 минути, дали 1 час. Всеки му, колкото му е приятно и удобно. Не е задължително по кое време ще я правите на деня. Когато имате свободно време, било сутрин, на обяд, вечер, според вашата програма. Както не е задължителна и позата, в която ще медитирате, като разбира се за начинаещи съветвам да бъде в легнала позиция. Не за друго, а защото така най-добре може да се отпусне тялото. А за останалите може да практикувате и в седнало състояние. Така че, както виждате, няма абсолютно нищо сложно. Просто се отделяте няколко минутки през деня, отпускате си, може да се пуснете музика, приятна за вас, може и в тишина. Отпускате тялото си и оставяте мислите да минават през вас. Тоест, няма да захващате и да залавяте всяка мисъл минала през главата ви по време на медитация, а просто да минават през вас. Все едно, вие сте един страничен наблюдател. Така с времето и с практиката ще стигнете до нивото, в което абсолютно никакви мисли няма да ви притесняват по време на медитацията. И това е всъщност алфа нивото. Както виждате, нищо сложно няма, нищо плашещо няма. Напротив, тя може да ви донесе само ползи. Сега за начинаещи съветвам да използват в началото, ако им е приятно, разбира се, водени медитации. Има много такива в YouTube. Могат да се изберат подходяща водена медитация, която им харесва. И да я слушат. И един друг лесен начин за начинаещи, когато влезете когато се отпуснете, легнете и започнете да медитирате, просто да започнете да броите от 100 към 1 в обратен ред, бавно и плавно. Така мозъка ви ще бъде ангажиран с броенето и няма да ви минават много странични мисли. Така че съветвам ви, пробвайте, дайте шанс и бъдете здрави. Желая ви успех!